Днес ние изпращаме най-възрастния измежду нас, един от последните жители на селото ни, които тук са създавали, градили, милели и пазили преломните години на съвременето ни. Чичо Михо е роден на 16 септември 1926 година, второ дете в семейството на Димитра и Петър Цанкови. Отрано вкусил горчевината на селската ни мутия, тичайки след добитъка на трудолюбие, на обич към земята и хората са го научили неговите родители. Учил го е на най-добрия учител живота. Трудовия му път започва като секретар в селската ни община, секретар на Българенската, председател на ТКС Стефаново, секретар Бирник Малиново и отново в стопанството Стефаново. За негово голямо съжаление, един от членовете на ликвидационния съвет на стопанството в селото. Активен член на БКП и дългогодишен ръководител на БСП в селото. Социално мислещ и с гражданско достоинство. Не оставаше равнодушен към живота в селото. Семейството си беше почтен, сговорчив и същото време категоричен. Негово голямо богатство и уповаяние бяха синовете Ради и Пенко. На тях той успя да придаде достоинството и до добродетелите. Тяхно лице възпита хора, които първо на него дадоха загрижеността си, а след това и на внуците му Соня, Пламен, Милена и Борислав. Бай Михо не беше високо образован, но имаше завидна природна образованост и духовитост. Дарено е му по рождение, добре съхранени в него до вчера, когато приключи земния му път. Скъпи опечалени, днес е ден, тежък ден за вас. Ден на раздяла с най-скъп човек. Приемете нашите най-искрени съболезнования. Приканвам всички, които го съпроводихме до вечния му дом, да почетем паметта му с минута мълчание и падане на колени. Ванка, чакай. Мир на Ванка.